Здравейте! Аз съм Петър от БГ Наука и сега искам да ви разкажа за новия брой, 128, и за самото списание. Тези от вас, които следят БГ Наука, знаят, че имаме онлайн списание, вече излиза около 15 години. Този брой е, разбира се, поредния. Гледаме всеки месец да има нов брой и тук, разбира се, темата е коронавируса. Гледахме да има най-важното според нас, но и да не сме много фокусирани, тъй като интернет е пълен с всякаква информация, свързана с коронавируса. Няма как. В момента буквално целият свят е свързан с този проблем. Това, което ние засягаме, са няколко интересни, любопитни материали. Как се разпространява, какво е важното да се пазим, как да почистваме техниката, какво прави Европейската комисия, свързано с коронавируса, защо социалното дистанциране е важно и най-интересното според мен е и интервюто, което взехме от директорката на Института по микробиология, които са експерти по вируси, и си говорихме с нея за COVID-19 и защо това се получава, кои са най-важните неща, които трябва да знаем, как да се пазим, и може да чуете самото видео абсолютно безплатно, то е качено и в подкаста на БГ Наука, така че както искате може да го консумирате, така да се каже, това съдържание. Следващите статии са вече свързани с науката по света и у нас, както аз обичам да казвам. Ще изчета самото съдържание, за да видите за какво става въпрос. Учени преразглеждат кога точно е настъпил падъка на цивилизацията на Великденските острови. Сещате се тези, които са с огромните статуи. Любителска наука. Един неизползван ресурс за подобряване на качеството на водата. Скоро ще пуснем и подкаст епизод с една студентка, магистър в Виена, която се занимава с гражданска наука или citizen science, и тази статия точно това разглежда, как може да се помогне чрез citizen science. Земята се образува много по-бързо, отколкото се смяташе до сега. Затоплянето и окисляването на океаните могат да унищожат кораловите рифове до 2100 година. Това е важно за се види и какво може да направим ние по този въпрос. Антиваксинната дезинформация в социалните мрежи. Много важен проблем, защото антиваксърството и като цяло псевдонауката заради интернет и социалните мрежи много бързо набира популярност, за съжаление. Една сребърна монета на Озготския крал Теодорих Велики от България. Също български автори, интересна, със снимки. Експерименти на интерференция с съвпадащи и отместени по време лазерни импулси. Който има интерес към физика и лазери, статията е много обширна, с графики, с таблици, така че мисля, че ще ви хареса. Съвременни изменения на изборната корупция и купуването на гласове в България. Това е важен проблем, важен материал и е интересен също така. Засяга се пак България и гласуването. Следващия материал е съдбата на културно-историческото наследство в Югославия по време на военните конфликти през 90-те години. Според мен пак свързано с нашия регион материал, подробен. Има какво да се научи, със сигурност има какво. Аргументът ад хоминиум, класика и новаторство в манипулативността, патентна политика на предприятията в иновационните индустрии в България. Също така, всеки, който има достъп, разбира се, получава и аудиоколекцията ни Здраве, над 30 аудио изчетени материала, свързани с нашето здраве. Подкаста Учим от вкъщи по време на пандемия с Иван Господинов, и разбира се
интервюто с доцент доктор Пенка Петрова от Института по молекулярна биология. Вижте самия брой. Разбира се, вие, когато вземете броя или абонамента, това е 2,50, 2 лева и 50 стотинки на месец за броя. Всичко това съдържание 2 лева и 50 стотинки. Не може да отречете, че това буквално е чисто символично, даже прекалено ниска цената, която искаме за това съдържание. Ние го изготвяме, ние стимулираме учените да пишат, да показва тяхната работа, да пускаме множество видове съдържания изцяло безплатно, подкаста, влоговете, специализирани броеве няколко в годината и, разбира се, цялото богатство, което вече го има от хиляди и материали, стотици броеве, стотици автори, достъпни през сайта наука.bg. Така че вижте сайта, вижте повече за абонамента, 30 лева на година. Вярвам, че няма да ги усетите чисто финансово тези 2,50 на месец и да получите всичко това съдържание от първи до 128 включено този новия брой и, разбира се, следващата една година всички броеве ще получавате за 2,50 на месец. Така че това е символично, за да може ние да продължим да го правим, да работим върху тези броеве, защото виждаме смисъл и трябва да има наука в България, особено сега се вижда, че трябва да има хора, които правят наука и да работим върху това, да имаме правилните знания, за да можем и да вземем правилните решения. Светът около нас е наука, затова е хубаво да знаем ние какво се случва. Това е от мен. Ако имате въпроси, пишете. Чао!